Хей хора, отново съм аз и днес ще направя томбулка. С една купичка аз написах няколко неща, които да нарисувам и ще рисувам тази тетрадка. Да? И преди съм рисувала. И сега ще избера първото нещо. Ето е купичката. Вътре са думичките. Ето са и го гледам. И ще трябва да нарисувам телефон. Добре. Сега ще видим. Да, тук са ми фломастрите. Фломастри. Черното не работи. Вижте. Не работи, но няма ли френчка ни? Го извадиха, но все пак. Добре, ще нарисувам телефона с синьо. Ще гледам от моя телефон. И мин телефон. Не стана добре. Добре, колкото мога. Така. Тук това. Не е много хубаво, но пак е нещо. Нещо става, някакви приложения. Не е много добре. Само ще ги рисувам, няма да ги осветявам, може би. Сега ще избера нещо друго. Гледам нагоре или просто да кръжа. И трябва да нарисувам дог. В смисъл, куче от думата дог. Сега ще го направя. Къде е телефона? В смисъл думичката там. Ще го нарисувам с кафяво. Добре, първо пишем дог. Хора, направо ще написам, да нарисувам. Така. Първо правите ченgelче ето тук. На Д. И това правите една чертичка. Ей така. Виждате? И това правите окото. И това правите носа. Може блясък, може и без. Аз го правя без. И сега ще нарисуваме смисъл врата. В смисъл нацуната на кучето. И съответно... забравих мустаците там на кучето. Това е като мишка. Да. И сега каишката на кучето. 1, 2, 3. Момент. Да, наистина това тък не съм стана като на мишка. И сега е следващото. Закривам случите. И ще трябва да нарисувам пица. Ще нарисувам парче пица. Така червено. Нещо разно. Лесно.
Рисувам без линия. Става добре парчето пица. Да. Така. След това малко пармезан. Някакви точки там. Това го отсветяваме тук. Добре, не е много добре, но все пак рисувам нещо. Още едно. И това е моята пица, сега ще ви я покажа. Телефона, кучето и пицата. Хора, доста ми изгоряла, нека към следващото. И ще трябва да нарисувам кола. Прекалено лесно. Добре, колко ни станах? Още две, само две. Кола. Да, всички се. Как да нарисувам? Може би лилова кола? Не, лилова ще. Колата е много лесно за рисуване. Но хубаво ще да... вляза в пицата. Добре, ще нарисувам една маличка кола. Така. Гумите ще са розови, защото нямам черно. Все едно, не се обичам много розово, ама обичам такова електрическо розово. Ще са прозорци, сини. Без това се връща на същото място. Така, синьо за прозорци. Малко ще ви покажа. Такова дръжка на вратата. Фарове. Фарове, жълти фарове. Но, да. И отзади също. И жълто не се вижда много добре, все пак. Вижда се горе-долу. Ето тук има жълто фарове. Жълто фарове. Тук също. Да, мах си гадната кола. И останаха последни две. Надолу. Къща. И мисля, че последното беше човек. Не знам, той е наобратно. Съм го написала. Значи сега къща. Добре, наобратно е къща. Добре, къща е лесно. Даже прекалено лесно. Ще направя някаква оранжева. 9 минути през 10 секунди. Някаква къща така. В момента рисувам не много добре. И на место дете, ако рисувам грозно. Просто... Добре, няма да има прозорец на тавана. Горе-долу отсучих покрива. Излиза малко от чертанията, но в момента бързам. Прозорците пак ще си не разбира се. Те са прозрачни. Смисъл трябваше да са кафеви, обаче чавъртата ще е кафява. Някакъв звънец там. Горе-долу. Става яка къща, като за 10 секунди. В следващия клип ще направя предизвикателство с 20